Това, пичове, ще сервирате от днеска. Отрови ли се го? Мъртв ли? Гаранцията ти почти уредена. Успокой топката, господин. Водиме свинята, 2-1. Турците не са получили пари за хероина. Ще получат амфетамин. Здравей. Мартин. Ти си виновен. Аз си те вкарах клюзлото на Дамяна. Откажи се, докато е време. Ако се случи нещо, няма да си го простя. Силно се надявам, че това тук е достатъчно да държите Джаро настрани. Разбрах къде ще стане размяната. Ще взема стоката от един залив. Която завършва със смъртта на виш полицай, не може да се определи като успешна. Мярката му се променя от задържане по стража в домашен арест. Ти баят за щастие. Плиз, лет ми го! Казах ви всичко, бе, Лайдари! Всичко ви казах! Всичко ви казах, бе! Скиши, Иво Андонов. Знаеш ли какво си мисля, откакто си провали си го? Колко съм оглупяла, за да те наценявам толкова. Издених се. И за малко да ме убият. Чуде се дали това, че работя с кретения, е добър или лош късмет. Проблемът беше технически. Мога да пробвам пак с Иво. Технически. Имам по-добра идея за него. Това вече не е твоя работа. Сега обаче трябва да ми докажеш, че стария Марто не е загинал в ареста, нали? Сезонът свършва. Морето се прибира в София. Имаш една седмица да вкараш Иво във война с всички останали на улицата. Без технически грешки, не? О, баща ми. Това кафенце за мен ли е много мило. Къде ходиш по това време? Що ти е изключен телефона? Аре, се филмирай, бяхме на дискотека с Ася. На дискотека? Та Ася и не е ли изкъсаха на кандидат-студентски изпит? Аре, пак кандидат-студентския падна се кофти тема. Това означава ли, че не мога излизам с приятели? Чакай, каква е тази татуировка?
Ами... Аз ще да ти кажа, ама... Перманентна ли е или може да се трие? Що? Не ти ли хареса? Що не ме пита? Защото съм на 18. Виж какво? Докато се чувстваш част от тази семейство, трябва да знам с кого излизаш, къде отиваш, кога ще се върнеш. И кое семейство по-точно? Бащата, дето е вечно на работа, или майката, която не издържа и си би шута? А за Мишока... А? Литература. На, да се образуваш. Аре, здраве. Днес излизам аз, утре, други ден, след 5-8 години, ще дори и ваше ерът. Да го духаш. Абе, Косъм, ти на мен елка ли ми остави? Да, тише. Да се смяташ колко пъти съм ти казал нещо и съм излезнал прав. Смисъл? Казах, излиза Джаро, вади ме мене, после сте вие. Ево, шефе, верно го каза. Ти какво се възбуди, бе? Да не си помисли, че си с единия крак навънка. Ама верно, ти какво се радваш? Излизам навънка, обаче на всяко свиждане съм тук, да вие как отчиташ оборота. Разбрали? Между другото, оставам бизнеса на вас. Какъв бизнес, бе, Косъм? Тук и нищо да не продаваш, всички си плащат. Като имаш добри приятели, не ти трябват пари, нали? Нали и аз това говоря. Ако Джаро ви забави, аз ще ви скарам. И ви обещавам, че като излезем навънка, ще пада пара. Ти гледай да не паднеш на Иво, че ще пада коса. Ти за Иво не се коси. Ще ходя сега да удара на контра, защото после ще удара един тигел на Адриан. Шефче, лисня чашка ми върви по вода. Мани, ще намоклим някой от посещачите. Посещача, а? Тебе ще ги джият. Ти ли си Косъм? Затаял съм господин Киселов. И какво се моташ? Аре, че Джаро не обича закъснение. Още като и съобщих, изпадна в шок. Трябва да ги разнищим тия ланенца. Не може нашия да е умрял за нищо. Тодоро се, не моля ти се. Какво стана с задържание? Твърди, че не познава никого и работи на парче. Опитах и с добро и с лошо. Мълчи. Нищо чудно. Проверих банковата му сметка. Онзи ден са му превели 25 000. Ако се стигне до присъда, се прежали. Комисар Попов, колеги, искам да ви представя Трифонов от инспектората. След серията провалени акции и смъртта на колегата, назначих пълна проверка на отдела. За какво е това сега? Длъжни сте да оказвате пълно съдействие. Ако някой саботира по какъвто и да е начин действията на Трифонов, лично аз ще се погрижа да не го вземат за охрана и на автопаркинг. Все едно съм бил затворен за 24 часа. Всичко си е както го оставих. Не е баш както си го оставил. Верно е. Станава си по-хубаво. Да, бе. За жури от пандишчи, може би.
Ако искаш председателя на журито да те коронаса, айме. И какво стана сега? Не стига, че изфърли Джаро от улицата ми и клуба ли му взема? Клуба винаги е бил мой. По документи. Собственика му имаше дългове и ми го продаде. Дългове? Дългове. Минава лошо. Екстра си го бърнал. Къде са му букулците и векториите на оня ретро гангстер? Мечове, статуи, вази. Надписаните ги изфърлих, останалите ги надписах и ги подарих. На скъпи приятели. Много ясно. А оня, Крум, колко ти е скъп? Не се продава за сега, що? Що не ме кефи. Защото след оня сън още ме побиват тръпки от него. И какво са? Да оглобявам, защото си го сънувал. И защото ми запечатаха капанчето на морето. Кой остави да движи материалата му? Киро и Пецът. Мразът се в червата. Един, ако се издъни, другия ще го изпее моментално. Това ти е обещетение за бара. Има достатъчно вътре да си купиш съседните два. В случай, че си решил да го играеш барман на морето. Добре дошъл в столицата. Шефе, твой човек пристигна. За три месеца не съм ти изневерил нито един път. Та ръка чувствам като част от тебе. Е много мило. Къде е Джаро? Джаро го няма. На колене! Отваря устата! Отваря устата! Я им сега, ти какво научи в затвора? Няма ли благодаря, че ми плати гаранцията, че ме извади? Не съм те молил. Ама, мерси. Това само думи, косъм. Ще трябва дела. Какво ли ме, бе? Ади, ела тук. Ела му си пи едно на това, да му дойде дар слово. Бай, тая проверка малко не изненада. Това ми е най-малкият проблем. Джаро е на свобода. Здравко, косъм на също. Въпрос на време е да пуснат и другите. А семейството ми прилича на твоята мишена. Жена ми ме напусна. Криза на брака. Минахме преди 2 месеца. Ще помоля за дискретност. Не само пред жена ти. Може да разчиташ на мен. И за още нещо. Ще върнем Джаро в затвора.
Трудно ще докажем, че заведението е твое. Нотариалният акт е на негово име. Ако представим паричния превод. Ще стане ясно кой стои зад офшорката в Кипър и после... Заеби. Има и още. Ко? Днес Здравко Киселов е пуснат под гаранция. Косъма. И той, и куката са в отбора на Иво. Плаховете един по един напускат кораба. Какво стана с показанието на анонимния свидетел? Проучвам кой може да не свърши работа. Проучвай по-бързо. Искам час по-скоро да науча кой ми е поръчал рирения костюм. И да му благодаря подобаващо. И още нещо. Бизнаците ми трябва спешно. Пушни процедура по освобождането им. Ще направя всичко възможно. Не, ще направиш и невъзможното. По още едно. До вечера съм при майка ми, ще ме надуши от километри. Нали уж баща ти беше шпионинът в семейството? Бе, те си лика прилика, ама... Обаче утре ще дойдеш на партито, нали? Не знам... Та, ако се разберем с майка ми, да. А що не кажеш на майка ти, че ще отидеш друг ден, на баща ти, че си при майка ти и не дойдеш да спиш в нас? Аре, бе. Оф, не знам, всеки път, като ги лъжа, ме хващат и после са някакви страшни драми. Мисли бързо. Едно или две? Осем. Така, бе. О, господин Христов. Киселов, как сте? Любовиш се на чистия софийски въздуха? По-скоро на чистите софийски какия клопит с мен. Как се измъкна? Е, нали знаеш се да реши, че няма опасност да извърша ново престъпление, да се укрия или... Под гаранция. Трябва да си намеря добър адвокат. Иво има хора за всичко. Сигурно много му трябваш, щом си направил труда да те изкара. Ба честно ти камеш, бе. Знаеш какво прави Джаро с предателите? Джаро. Той вече сдава фронт. Козовете са в ръката на Иво. Какво викаш да приема? На това място вече съм приел. Лошото е, че не се разбираме много с Иво. Аз ще е по-лош, не? По-добре, не дей. Ще взема и теб да нарочи. И какво? Сега сме врагове. Ще се обичаме тайно. Много ясно, поне да си мръзвам. Внимавай да не изпиш, ти ще горещо. Мерси. Според вас колко още време ще продължи тази проверка? Няма да се откажат, докато не се хванат за нещо. Трябва им статистика. В края на годината всичко е цифра в графа разкрити нарушения. Според мен главният е вдигнал мерника на Попов и скоро някой ще изгърне. Дай една цигара. Ти запалка ще ме поискаш. Аз ще му дам. Ето. Без запалки, без кибрити и без рак на белите дробове. Здравейте, момчета. Няма да ви преча, само да си взема чантата. Ще ни трябва достъп до документите. Да, разбира се. Заповядайте, това е паролата за архива. Това са ключовете за етажерките. Всичко е на ваше разположение. Остана ви да работите. Thank you.
Зори! Зори! Представяш ли си? Хранили са го със суха храна, докато ми е няло. А горби? Имам задача за тебе, статия на първа страница. Чудесно. За утрешния брой. Днешния е затворен. Няма да ти е за първи път да сложиш нещо в последния момент. Слушам. Ели переш тия фанелки, бе, лад? И ем още 20-тина такива. Даже и две вратарски резерва. Що, дразнете нещо? Не, бе, как ще ме дразне? Абе, смятам, че ние с тебе се разбрахме за районите. Няма интерес да си бъркаме по дупките тебе. Твоята дупка е последното нещо, от което имам интерес, честно. Джаро ме е наредил. Редиш ги тия нещата. Джаро излезе от затвора и ти сега не искаш да бачкаме с него пак. Това е. Кущер, успокой се, братле. Иво не ти е проблем. Само дето битите, моите хора в полицията, всички разправят обратното. Това, че си подсоли пържолата с кръвта на мазния, но не знаеш, че никой не му пука това нещо. Избирай. Или бачкаме заедно. Или почваме си бъркаме по дупките. Това е. Това ли? Това е, да. Крум ще ти изпрати. Добре. Ало, здравейте. Зузу, ти нямаш ли проблеми с късите рокли и нощни излизани? Абе, казвам, че за твоето завръщане трябваше се върнем. Ай, това е прекъска. Къде се затри? Командировчица. Някой трябваше да пази близнаците на едно много лошо място. Аре, казвайте сега, плоши ви черпи косъмчето вас. Кажи, какво предлагаш? Вие май много се отрезахте, а?
Ара да ви в офис трезвителя. Тук и трезвители има. Има, има. Какво е това, ле? Като кола с лимонче, ама на косъмчета. Твоята си пъха носа там, където не трябва. И какво? Какво? Видяла нещо, което не трябва. Спокойно, бе. Моите момичета са гроб. Абе, гроб са само тези, които са в гроба, бе. Аз с кучки не се занимавам. Ясен ли съм? Окей, разбрах. За 5 часа през нощта са запалени 10 пункта за дрога на дребно. После те са на Мето и Люлинската група. Видях се с двама от моите хора и двамата смятат, че човекът, който стои зад палежите... Извинявайте, момчета, нещо интересно ли има в този вестник? Продължавай. Всички мислят, че е Иво Андонов. Явно Андонов е решил да мачка всичко наред. Да не прибързваме с заключенията. Палежите са прекалено по-късни. Ай, вестника е на Джаро. Сигурно иска да мислим, че е дело на Иво Андонов. Прав е, палежите не са в стила на Иво Андонов, мисли. Ти не познаваш ли Елица Владева? Откакто ме метна с боксьорчето, звънях и веднъж не вдига. Преди да се действала, но си крие източниците. Извинете за закъснението. Цяла сутрин ме разпитваха господата от инспектората. А. Ете, тези колеги скоро и в гащите ще ни бръкнат, а? Да видят какво има. Христо Петров! Зоран! Тука! Петър Георгиев! Сашо!
Росен Гацев. Гацев. Момчета, нормата е по кубик на човек за час. И два дена да купаете, ще отметнете час и половина обществено полезен. Тръгвайте. Полезен, заклеям се. На кога е това възник? Взе го сутринта. Чефе, още колко кубика остана да изкопая? Три по едно и половина. Абе, дай шест направо, бе. Много си заед напоследък. Доверието на Джаро изисква време. И затова отпали половин София. Издърних се сигурно. Не успях с купата. При Джаро никой няма право на три грешки. Главният секретар ме е взел на мушка. Сега още не е времето да се развихреш. Как разбра, че съм бил аз? Вестниците ги печатат в 11. Първия палеж е в 12:20. Всеки ще се сети. Джаро почва да прави грешки. Времето го притиска и действа без да мисли. Без да мисли и Джаро в едно изречение просто не ми стоят. Момента е в цукцванк. Ако не действа, губи улицата. Ако действа, може да му стъжним живота на втора инстанция. Имаш нещо предвид или просто ползваме шахматни термини? Нова стратегия. Но първо трябва да оправя проблемите в службата. Не знам дали имаме време за нови стратегии. Имам става много силен, а Джаро иска да го удари и не ползва само мен. Не знам какъв е следващия му ход. Просто се навърти около Джаро. И ме информира и за всичко, което прави. Не искам да научавам новините от първите страници на вестниците. Заповядай. Мамед Колон. You know why I'm here. You took something that belonged to us. And a lot of people know about it. You know, in our business, we can't just let it go. I wasn't working against you, but against the traitor who's now gone to a better place. I'm not here to lie to you. Killing you was my first assignment. We lost money. We lost client. You have to pay us back for our losses. I'll give you another 20% as a compensation. It will be good. Then we see you tomorrow. The boss wants to see you in person. This will be as an apology. Маш ще даде Хасан баница. Може и лукум. И ми викал на една шматка. И два дни да го купаете, пак не мога да свършите. Пак ще ви отметнем по час и половина обществено полезно. След два часа вратля, като го видя изкопан, майката му се еба. Ар, за багера, въздуха, белото и големите цици.
Всичките ли? Всички като заслужиш. Тук е една трета. Чакай, къде тръгна? Не съм ти дала номера на делото. Ето това е. Трябват ми личните данни и показанията на анонимния свидетел. Ясно ли? Ало? Света? Радвам се да те чуя. Няма да ти отнема много време. Искам само да питам, удобно ли ти е да се видим тези дни? Станало ли е нещо? Притеснявам се за Иво, но не е за телефон. Утре графикът ми е сравнително лек. Ако искаш, може да се видим. Добре. Добре. Тогава до утре. Някой пикае срещу вятъра. Прочетох. Всички са чели. Лошото е, че някои вярват. Значи ти нямаш нищо общо с палежите. Само Джаро мога да ги изсере тия лайна. Аз обаче ще ги смета и ще му ги оставя пред вратата. Предлагам ти да не предприемаш нищо в момента. Не мога да го оставя да ме ебава пред колегите, нали разбираш? Най-очакването е да отговориш на удара с удар. Но Джаро със сигурност е подготвен и те чака с контратака. Какво предлагаш? Да го изненадаш. Остави нещата както са сега и действай, когато се поразминат. Авторката на най-четената статия днес. Браво! Добра работа! Статиите за новия подземен бос едва сега започват. Мисля, че трябва да ограничим малко фантазията и да поработим върху конкретиката. Писането не е като кръватната гимнастика. Радвам се, че се харесвате. Извиках ви тук, защото имам задача, за която ще трябва да работите заедно. Сега. Обществото трябва да разбере, че Петър Тоджеров не е човекът, за когото го мисли. Делото може да се проточи с години. А през това време някой трябва да дава надежда на хората. Нали идват избори, а с тях политически имунитет. Не ми казва, че ще се кандидатира за депутат. Що не съм по-лош от уния лигвици? Гениално, не мисля. С твоя имидж само ще си навредиш тази показност. Ще сменим имиджа. Именно. Току-що завърши граничния път. Не ти трябват нови инициативи. Аз пък мисля, че моментът е идеален. Идват избори. В България вотът е винаги отрицателен. Хората имат нужда от нови герои. Нали? Само, че не трябва да спираме само с вестник. Нужна е по-сериозна масивна кампания, като начало телевизионно изявление, че си бил осъден несправедливо. Да. А според вас, кой от двата ми профила е по-честен и обещаващ? Така или така?
Джаро, как не иска рапи бързата? Явно много му трябва, но сега да разберем за какво. За каквото иде. Важното е, че ще видя Бояна. По-добре от мъжките момичета, тук не е. Аре, приятно гниене. Джаро, какво направите? Промени мярката толкова бързо. Бояна убеди съдията да си отложи почивката. Ева, само не разбрах защо извади Косама преди нас. Иво го извади. Косама играе вече за него. За тоя педал! Ама и Косама голямо ли кенце излезе? Ще го изперем. Учете, елате, имам нещо за вас. Марто, ти изчакай. Значи вече и ти се въртиш около Джаро. Ти пък не си спирал. Чудно какво щеше да стане, ако се бях съгласила да ти съдействам срещу него. Ти се съгласи. Но за сега мисля да не му казвам. Така че споко. Какво сте за зяпки? Се шибате. Стоя. Айде тръгвайте, момче. Абе, това не е ли апартамента? Да, какво? Тебе кой те извади от панделата? Джаро или уния? А? Момчета, да ви закарам. Марти, днеска е по-добре да почиваш. Майко, какво правиш тука, бе? Как стигна до тука? След последния ни разговор, мисля, че каквото и да ми се случи, ще съм го заслужил. Не може поне да ми се обадиш да ми кажеш. Трябва да те търса като идиот. Що не ти работи пак телефон? Забравих си зарядната там. Слушай ме сега. Не искам да мърдаш. Трябвам да свърша нещо. Не искам да мърдаш от тук. Разбрахме ли се? Аз само едно те моля, кажи ми. Истина ли е това, което пишат вестниците? И каква казваше добрата новина? Пробихме в секретното деловодство на съдебната палата. Имаме досието на анонимния свидетел. Всичко е вътре. Браво. На те поставям честа да прережеш лентата. И ти да свършиш някоя свестна работа.
Пак ще си тръгнеш последен. Показанията на анонимния свидетел по делото срещу Джаро са изчезнали от съда. Назначи ли му денонощна охрана? Няма да се наложи. Оригиналният запис е в касата на съдята. Тогава какво е изчезнало от съда? Да кажем, че Травията вече няма да е любимата опера на Джаро. Както се разбрали, без оръжие. Пари не е проблем. Остави тебе жив. Трябва всички разбере, че върнал пари и работи за нас. Всички, с които работя, вече знаят, че сме заедно. Трябва и всички, които не работи, разбере. Инак лошо. Чок проблем. Фига шестица. Копеле, гледай го и в скоса. Ти какво реши, че е оплешивял на 12 ли? Еба ти капут. Много се радва, че се разбрали и работи за нас. Ташекюр. Ево. Афет, Веромуну,
женете, Ян Лъж. Чак! Рамен! Той е мой. Женете. Аллах, Аллах. Моли се на грешния бог. Зори да е оставила при тебе.